Здравейте, приятели! Вие сте с мен! Не, здравейте, приятели! Вие сте с мен! Сейчас да видя първо кой съм. Така, FaceTime 15. Здравейте, приятели! Вие сте с Стига ме разсейва! Стига си близа! Здравейте, вие сте с FaceTime 15 и аз правя клипове в Майнкрафт. Не, сега да съм правил клипове. Всъщност, това ще го кача по-късно. Няма смисъл това видео. Добре. Желебин. Къде? Добре, чакай се. Къде си му скапи? Какво да кажа? Здравейте, приятели, какво да кажа? Здравейте! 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 Къде? Cookie for my... Здравейте, скъпи приятели! Вие сте с FaceTime 15! Здравейте, приятели, вие сте с FaceTime 15 или не ме познавате по друг никнейм. Добре. Мисля да се запиша да играя на лобито. Опа, какво стана? Аз се казвам Латос. Той се казва... Да, и ми е голям фен. Много на мене. Какво сложили са? Хорс рейс! Ау! Абе, защо така станало, бе? Виж, не мога. Кажи живота. Чакай, бъгнало ми е. Тъчскрин мод. Майко ми. What? Какво? Сървър ста. Я дигна горе, искам гледай как. Хорс рейс, ами вземаш. Няма картинка! Няма! Отиваме в джунглата. На Skype. Ние ще играем Skype PvP с 70. С Байнубър Джоджов. Здравейте, драги зрители! Аз съм Джоджо, а вие сте с Джуджуфил. Чай са. 3... Не! Fuck you. Здравейте, драги приятели, Наново почвам. Здравейте, драги приятели, вие сте с мен, това съм аз. Добре. Здравейте, драги приятели, вие сте с мен, а аз съм FaceTime 15. В момента ще играем на Skype PvP, което е много хубаво. И тия се бъгнаха. Дали ще вляза? Не. Не бе, за какво скочихме? Значи трябва да бъда готов. Всеки момент да скоча. Той е много тъп. Аз съм Латос. Той е смотан. Се представя. Да. Не е циганин, понеже говоря така. Верите, ако аз нещо. Да. Да го видиш преди медиум. Паднах без Трябва да скача сам тъй. Скачай сам. Той е тъп. Скачай сам, мятай сам. Защо? Ще е готов вече. Да. То сме мина. Ето. Умираш. Фък. Не! Мир, пис. Ами такъв лак, какво се прави? Ами сприя добера, бе. Ето са от кайтес. Чай да махна фок. Къде е фок? Вчера видео си. Секенс. Джуджу, какво правя сега? Виждаш ли ме какво правя? Виждаш ли? Виждаш ли? Добре. Не виждам. Почвам наново. Така. Здравейте, драги приятели. Не, наново почвам. Дигай шнатка! Здравейте, драги приятели. Аз съм
Ще кажеш някаква то знаме. Много Ще трагично. умря. Здравейте. Здрасти. Join guys, hello people and let's play do this. Hello people, I'm Sky Does Minecraft. Не. О, я с вами играм. Чакай, сега Така. поя. Здравейте, приятели. Аз съм FaceTime 15 и в момента играя... Чакай, играя FaceTime 15. Здравейте, приятели. Аз съм FaceTime 15 и в момента играем Sky PvP. Ето това съм аз. Готина да изкина. Да, сигурно падам от света. Тук има един приятел. Да, просто чудесно. Много добър джъмп. С много хубав лак. Красив. Харесва ми как мислиш всичките ти правила и... Добре, спираме този клип, защото стана ужасно хубав, красив. Не го! От начало. Кажи го. Здравейте, драги приятели! Вие сте с мен! И скочих джъмпа! Чакай, ще кажеш, ще спечели 1 милион сега. Ами спечелиха ми. Кажи го така. Ами спечелих, защото скочих джъмпа и паднах заради тебе. Като ти кажа, че съм спечелил 1 милион! Кажи сега начин. Здравейте. Не. Кажи го така. Какво? Кажи го така. Здравейте, драги зрители! Не. Аз съм FaceTime 15. Здравейте. Това е много възбуждащо. Не, кажи го така. Здравейте, аз съм FaceTime 15. И паднах от света. Добре. Здравейте, драги зрители, аз съм Ай, FaceTime. без драги зрители! Чуго, пърка FaceTime 15. Аз съм това. Здравейте, FaceTime 15. Ай, паднах след тоя. Здравейте, FaceTime. Добре. Ще обикалям тук спална. Това са нас. FaceTime 15. Здравейте, драги зрители! Това съм аз, FaceTime 15! Наби го! Добре, дай стигнат вече. Ох, и страх. Не мога мина на екс, на секс. Искам нов начало. Така, Ама да не падаш от вътре, като ами вече няма да ми лаги, трябва така. така, чакай. Не мога, бе, брат! Искам нов Бачи нова са на тези джъмпове. Така, Пък ще снимам клипове. Значи, Ти ще го изричам. Значи, гледай сега. Правиш ли така? Здравейте, драги, аз съм тук, ти си кой, виждане. Не де така, малки деца ще го гледат това, е. Може да гледай тя. Ко ставаш Мама. тук? Борна ме! Ха-ха! Ха-ха! Сега ще кажеш някой да се боря. Сега си чесано са. Вот чеша, ей! А не дей вика, пусти, Следно как се почна тук с здравейте. Шит! Мале, на едно сърце и половина. Така, Започни ли по така? Здравейте, драги зрители, аз съм дъката. драги зрители, аз съм FaceTime 15, а вие сте, а вие не сте FaceTime 15. Готово. Логичен. Това е мощно. Не, аз съм момченце, не ме трепи. Не. О, шапката ми окай. Не, бе, много съм точен, ми с този красивия лак. Знам, че окай на роза. А твоите гъзни рози. Знаеш как ще започна? Как? Здравейте, драги зрители! Здраве, кажи умрели. Здравейте, умерели! Сега. Чакай, той се празня. Ти празна. Добре, сега. Чак оттам дойде тук. Да си празна да разкараш. Не. До мене. Ти пускаш такива въздушни бомбички. Не. Аз имам много лошо. О, Джоелър, крадеца! Започнете така, здравейте, аз съм FaceTime 15, а сега днес ще играем Sky PvP. Да, точно така.
Здравейте, драги зрители! Здравейте, драги приятели! Здравейте! Драги! Драги! Ама все са драги! Ама си са драги. Забраво ги събра! Те се съдират. Зато и кажи здравейте, аз съм нещо сега, пък ти ще не набра. А ти здравейте, драги, ти докато го кажеш, те ще наплюят 20 души. Ба! Ай, Ха-ха! сега започне на ново. Аз бана. Какво трябваше да кажа? Здравейте, аз съм FaceTime 15 и днес ще играя Skype PFP. Така. Здравейте, аз съм FaceTime 15 и днес ще играя FaceTime 15. Ай, наново! Казвай го! Добре, така. 3, 2, 1. Здравейте, драги зрители! Аз съм FaceTime 15. Пак са те драги, бе! Какви са те драги? Са драги, бе! О, я чай! Не! А защо до мене, бе? Така ли, бе? Ще играем в една, бе? Ай, клипа го! Ти мържиш сега. Така. Съм давай! Здравейте, приятели! Аз съм FaceTime 15 и в момента ще играя Skype PFP. Пак ти драги! Получи са! Казах приятели. Драги! Не съм казал драги. Казах милиния драги. Я кажи, здравейте, приятели! Днес ще играем Skype. Аз съм... Здравейте, приятели! Аз съм FaceTime 15 и ще играя Skype PFP. Той прилича на мен. Съгласен. И ще го спирам.